Здравейте, аз съм Кристияна и днес моята майка се върна от Италия. Така че тя е купила много неща, но аз ще ви покажа само това нещо, което на мен ми хареса много и другите неща много ми харесаха. Не, това нещо ми хареса най-много. Иначе другите неща много ми харесаха. Тя е купила къси гащи, тениски, много. Купила е също така шампуани, душ гелове, но това нещо, което сега ще го кажа, на мен много ми хареса. Именно това нещо е една пица. Но не каква пица, а желирана пица. И за първи път ще опитвам такава пица. Първо ще я разпаковам, защото сега, както виждате, е в нейлонче. И отново ще се върна. Така, дръпнах малко камерата, за да може да се виждам. Така, ето аз я разпаковах, тя беше доста опакована. Не съм я разпаковала цялата, тук малко оставих, за да може да не изсъхва. Мирише на много хубаво. И така, като гледам, има малини в пицата и бомбони Харибо. Но нека да видим сега дали е хубава. Първо мисля да опитам от макароните. Ето. О, макароните са много хубави. Одобрявам ги. Много са хубави макароните. Лично на мен ми харесва. Ето тези. Не знам, аз за първо време мислих, че това са маслини, но май са боровинки. Ето. Пишете отдолу в коментарите според вас тези неща какво са. Боровинки или маслинки. Нека сега да ги опитаме. И те са много хубави. Така. Имам много за опитване. Не знам направо как ще свърша. После мисля да опитаме това яйчице. Много хубаво. Очето много ми хареса. От тези двете неща, които опитах, яйцето за сега най-много ми харесва. Да. Много хубаво. Сега хванах ето това, което малко ми прилича на грозде, но не знам какво е. Прилича на грозде. Нека да го опитаме да видим кое дали е вкусно. Не ги ям целите, защото ще ми отнеме много време, за да мога да ги сдъвча. Това е хубаво, ми харесва. Сега ще опитам бананчето. Това ми личи на истински банан. Има вкус на истински банан. Много вкусно. Да. Харесвам го. И това много ми харесва. Така. Второто нещо, което ще опитам, е ето това. Не знам какво е това. Няма си и на идея. Ако случайно... не, това ми прилича на чушка. Чушка е. Аз мисля, че това ще е чушка. Наистина като чушка е. Да опитаме. О, даже има вкус на чушка. Мале. Да.
Но това е хубаво. Пак ето това е като ананас. Не знам, аз го приличавам на ананас. Нека да го опитаме. Да, има и малко вкус на ананас. Да, може да е ананас. Ето това. Не знам какво е. Сещам се какво може да е, но нещо. Забравих му името, сещам се, но забравих го. Напишете го и него долу в коментарите. Сега нека да го питам, да видим дали е вкусно. О, да, това е много вкусно. Да. Сега ще опитаме тези мечета. Май са Харибо, но са малко по-други. Да. Харесвам ги, хубави са, мен ми харесват. Вече, това какво е? Това ми прилича на пица. А не това да е пицата. Ето това да е пицата. Пишете или нещо като домат и някаква питка. Не знам, напишете на вас на какво ви прилича. Мен ми прилича на... Не знам, на питка, на пица, не знам. Нека да го опитаме. Това е много вкусно. Това е на картона. Много вкусно това. Ето тук пък има червена боровинка. Да, и тя е много вкусна. Ето това не сме опитали. Това е прилича на мандарина. Нека да го опитаме. Има вкус на мандарина и на портокал. Но двете ще. Малко аз мисля, че ще е мандарина. Но има вкус на портокал. Не знам, но е много вкусно. На мен ми харесва. Приятели, ето това е... Това май не сме го опитвали. Нека да го опитаме. И това е много вкусно. Опитах всички съставки в пицата. Обикновено останаха още доста. Но всичките ги опитах просто по едно, пък тук са от всичките по-малко. Това ще бъде за днешния клип. Ако този клип ви е харесал, не забравяйте да го харесате и да се абонирате. Довиждане, това беше от мен.